Здравейте с Култура БГ на 19 януари. В студиото ни вече гарван грачи и летят златни бръмбари, защото днес е рождения ден на великия Едгар Алън По. Ще ви представим и книгата Дневника на Джулиас Родман и други неиздавани творби на По. Наши гости вече тук по темата и много се радвам да ги посрещам с Огнян Ковачев и Калин Терзийски. Благодаря ви, че сте тук по тази толкова интересна, дълбока и на пръв поглед позната, но всъщност напълно непозната тема, каквато е Едгар Алън По. След минути ще започнем разговора ни по темата. Ще си спомним и за един изключителен българин, това е Цветан Марангозов, с Йордан Ефтимов и Александър Донев. Ще представим така двете разклонения в неговия живот и творчество, а именно литературата и киното. Къде намираме обаче Александър Гюзелева днес, ще разберем в следващата минута. Здравей, Дими! Аз се намирам в уютното студио на Анжела Тошева и тук в нашия разговор предстои да се преплетат големи имена. Ще стане дума за култура, за памет и за много-много други любопитни истории също така ще разкажем. Анжела Тошева, ще, разбира се, за музика ще си говорим, но повече ще си говорим с нея в качеството и на издател и редактор на ето тази книга на Андрей Букуршлиев, която за първи път излиза в България и посветена, както можете да прочетете, на Бетовен. Много интересни истории предстоят да чуем. Искрено ти завиждам, Шани. Ние тук в студиото преди време представихме пак Андрей Букуршлиев за Шопен, една изключителна книга. Завиждам ти от сърце за този разговор. Ще отидем и във Варна, където ни очаква Ива Георгиева. Здравей, Ива! Здравейте! Намирам се в сградата на драматичния театър Стоян Бъчваров. Всъщност обаче няма да говорим за театър, ще говорим за музика. В музикален план варненци изпратихме 2020 под звуците на любими оперети и мюзикали, за да посрещнем пък 2021 с джаз и то не какъв де, а Котешки. Любимият авторски проект на Христо Йоцов, който познаваме от албумите Jazz Cats 1 и 2 от последните години. Сега има една трансформация мащабна. Утре предстои да бъде световната премиера на Котешка джаз симфония. Авторът споделя да не очакваме класическо симфонично произведение, напротив, едни джазови парчета, които са аранжирани за симфоничен оркестър, така че утре на варненска сцена Котешката джаз симфония ще прозвучи както в изпълнение на музикантите от квартета на Христо Йоцов, така и в изпълнение на варненските филхармоници. Малко повече обаче ще научим от самия него по-късно в предаването. Благодаря ти, Ива. Ние тук втвърдяваме положението в нашото студио, защото се завръщаме към любимия ни Едгар Алън По. Имаме много да кажем за него и от гледна точка на една нелека сирашка съдба, от гледна точка на алкохолизъм, от гледна точка на творческа бедност и съдбата на писателя, която някакси доста ни напомни и за днешния ден, от гледна точка на кръвосмешението и една не съвсем морална любов към детството в лицето на неговата скъпа съпруга и братовчетка, 13 годишна. Но, така или иначе, една велика фигура, господин Ковачев. Несъмнено. Едгар По винаги е бил между най-любимите ми автори, още от времето, когато като ученик ми попадна сборник с преведение на български от Георги Славов разкази «Без дъх». И разбира се, тогава за мен информацията беше много повече митология, отколкото реална информация и тя се натрупа в течение на годините. Но безспорно, мисля, че няма знаменит автор в европейската, световната литература, който да не е заявил по някакъв начин своята съпричастност или с творчеството, или към съдбата на Едгар По. Впрочем, за това свидетелство и изобилието от преводи на български език, които датират още от края на 19 век. А съвсем наскоро празнувахме и новия превод на Гарвана, също изключителна работа. За Гарвана аз много съжалявам, че сутринта в бързината не успях да намеря в библиотеката си един сборник, който Варненско издателство публикува в края на 90-те години, където са събрани различни преводи на Гарвана, включително и сатирично-пародийни преводи на български език. Да, но да се върнем към това. Той е един особен човек, вклинен в една епоха, която е неблагодарна, така да го нарека, хашлашки към него и към това, което прави. В онази Джеферсонова Америка писателят е някакси най-излишната работа. Въпреки че той е страхотен критик и признат литературен критик, с което що годе свързва двата края, но гледа точка на авторски права и издания, е просто подигравка.
как да кажа, това според мен и така, и не е така, и по това, разбира се, има доста спорове. Едгар По, примерно, е известен и като първи американски писател, който декларира, че той с друго няма да се занимава, че ще се изхранва от писане. По ирония на съдбата, това му се случва 4 години преди смъртта. Всъщност големия му успех идва тъкмо с поемата «Гарванът», и то неочаквано, може би, и за самия него. Но той взима това решение още когато е съвсем млад, около 20 и няколко годишен, когато напуска поради несъвместимост академията «Уест Пойнт». Вие споменахте, че той е сирота, както казва Олег Константинов, кругла и сирота. Той остава още на около няма две годинки, когато бащата изчезва, майката умира. Актьорско дете той, да. Да, дете на актьори. При това той е от ирландски корен. Това също е много важно, защото по този начин той стои с единия крак и в великата ирландска литература. Бива осиновен. Това са популярни неща, няма смисъл да ги повтаряме, но всичко това показва нелекия му път и нелекия избор и смелостта той да заяви, че аз ще се храня от перото си. Господин Терзийски, разбира се, преди да стигам до дневника на Джулиус Родман, някак си ще да обърна внимание върху съдбата на писателя. Защо така се по трудния начин да му се не знае? На писателя въобще или на писателя Едгар? Писателя Едгар, естествено, в паралели с настоящето. Писателя Едгар е избрал трудна съдба, защото той е осиновен от Джон Алън, който не е бил беден човек, но той тръгва по буренясалия път, както би казал Робърт Фрост. И влиза още от 18 годишен в конфликт с осиновителя си, който не го осиновил никога всъщност, точно, въпреки че приема името му Алън. Отношенията им са много сложни и той просто върви срещу течението цял живот. След като влиза в армията, той става сержант. Тоест, има заплата. И кариерно развитие. Има дори възможност за кариера. Почва да учи в Уест Пойнт, което е страшно престижно место по това време, единствената военна академия. И какво ли не, но той явно не е можел да се примири с много неща в живота и най-вече с своя копнеж по Европа и по изящното и по тая цивилизация, която в Америка вероятно не му достига. Точно така е. И върви на там по този път неговата литература. Той може би затова не е и приеман толкова при сърце, като Уолт Уитман, да кажем, като първия голям американски поет. Първите големи американски поети са 20 години по-късно. Емили Дикинсън и Уолт Уитман, поне така в популярната. Така се води. Едгар Алън По, какъв е тогава? Ами той е наистина по-скоро близък до ирландската, френската и дори неговия герой Дюпен върши всичко, което върши. Той е първият детектив, велик в литературата. Това е въобще истински родоначалник на детективския жанр. Да, той е предшественик и дори някак си по-изтънчен и по-мистериозен герой дори от Шерлок Холмс, този Дюпен, който, когато слуша някой, който не му е интересен, заспива зад сините си очилца. Да кажем също така, господин Ковачев, че това по същия начин се отнася и до фентази жанр или до приключенски жанр, или смесицата между фентази и приключенски жанр. Научно-фантастичният жанр, действително, и там той е превъзгласен за родоначалник. Изобщо от... Това да вдъхновиш Жул Верн не е лесна работа. За продължение. Да, и Верн, и Бредбъри, по-нататък. Изобщо 20 век... Поне в щатите знаменитите автори на различни видове ужаси, фантастични произведения са школували в неговото писане. И Лавкрафт, и Блох, и Стивън Кинг дори, несъмнено. Но като говорим за тази многожанровост, аз се сещам за едно писание, една статия на Цветан Тодоров,
Тя е постоянно на Едгар По и той там твърди, че най-характерната отлика на Едгар По, в който и жанър да пише, е, казва той, изследването и изпробването на границите и възможността да отидеш отвъд границата. Граници на човешко състояние, граници на познанието, граници на психически състояния. Всичко това можем да открием. И в този смисъл това, което го влече, освен изящното, както казва Калин, е според мен и непознатото, неопознаваемото. Да се върнем отново от творчеството и от огромното му влияние не само за американската литература, а генерално въобще за литературата на света, който познаваме днес. Да се върнем отново към това разминаване между личен живот и творчество, доколкото въобще можем да говорим за разминаване. Защото в личния живот се случват на пръв поглед необясними неща. На пръв поглед е необяснима тази връзка с неговата братовчетка, малолетна, меко казано. Серия от трагични събития и след това, и бедност, и смъртта на братовчетката, любима. Да. Всъщност, не разбираеме за нас неговия живот. Да. Живота на хората от това време е бил наистина много по-суров. Ако погледнем, например, живота на Рембрандт, който също не познаваме кой знае колко, Рембрандт е имал доста много роднини, доста много жени в живота си, включително накрая и прислужницата му, за която се жени, и остава на 60 и нещо годишна възраст съвсем сам. Просто тогава е върлувала чумата и тогава не са умирали на 5000 човека един, а всеки втори общо взето. Туберкулозата по времето на Едгар Алън По е и странното, че той не се е разболял от нея. Може би алкохола му е помагал за това, но на съпругата му доживява едва 26-27 годишна възраст. И наистина суров живот, обаче той никога не се е предавал някакси, докато смъртта не го е накарала да се предаде, и то внезапно, защото той е можел да се откаже и да заживее някакъв доста по спокоен живот, но явно това му обещание, че няма да ще си изкарва прехраната като истински писател, то е било водещата нишка в живота му. И онзи гъдъл на твореца, който няма как да върви напред. Професор Ковачев, вие ни дадохте и много интересни снимки от родния дом на... Не, той не е родния дом. Не е родния, но от Филаделфия. Да. Това е от Бостон, така наречената къщата на По в Филаделфия. Той е живял в няколко къщи. Това е портрет на Вижиния Клем, неговата братовчетка и съпруга. А това е един много интересен графит. Бях много впечатлен тогава. Това, ако виждате Финнеганс Уейк, изобщо в квартала, там около тази къща, Spring Garden се нарича, много поетично име. Има изобилие от подобни графити. Другото интересно до някъде в кавички за този музей е, че там няма абсолютно нищичко запазено, нито една вещица останала. Това, ако се вгледате, че всичко това са рисунки. Да, това са рисунки, иначе са голи, муклясали стени. Там той е живял... Да, това е орангутана от тайната на Мари Роже. Всъщност къщата е създадена в 1961 година. А това е котката. Те са куклички, разбира се. И впрочем, това е показателно за мен как в англо-американския свят могат да правят от нищо нещо, паметник на културата. Подобно нещо можем да кажем за къщата на Шекспир в Стратфорд. Там няма нищичко от него и от неговото семейство реално. Ние имаме такава на Елиас Канети, поне в случая, който съм бил там. Тя е с голи стени. Да. Нали? Което и това, не е и пък не е негови роден. Между другото, интересно е да видиш една писалка, с която е писал един голям писател, но по-скоро духа и това, което той е създавал чрез духа си, е интересното.
И верно, че тия музеи, които има само постери, но тук имаше картини, това е много хубаво, които напомнят за духовния му път. А ми, това да, е много сложен. Към неговите разкази, убийство на улица Морг и тем подобни видяха. Защото той е човек на фантазията и живял в нея. Той е изключителен майстор на това да създава свят фантасмагоричен. Аз се сетих друга препратка в по-новата литература. Не съм чел тази статия на Цветан Туров, обаче сам открих, че той е невероятен и шеговит майстор на детайлите. Той започва да описва, примерно в настоящата книга, как котка отваря, черна котка, която отваря резе. И то описва с такива детайли и така безобразно и чак гротесно, обаче и много забавно всякакви такива детайли около някаква странна случка. Или в Артър Гордън Пим, един младеж, главният герой, затворен в един трюм, който вероятно е колкото тая маса или малко по-широко, но той го описва като цял свят от зловещи ръбати предмети и това в мрак. Това е продължено от Кафка, ако сме така да по-наблюдателни. Да. Един макрообектив върху дреболиите в живота, които изведнъж стават огромни и някакси заплашителни. Професор Ковачев, последни думи наистина за тази книга, която е много интересно. Четува, има си хаз на нея. Книгата действително се чете на един дъх. Точно така е. Горещо я препоръчвам на всички ценители на ПО. Искам да кажа, че мнозина може би ще останат изненадани и ще кажат, ама това не е Едгар По. Тук е показано едно от по-малко популярните лица на По, именно това, за което започна да говори господин Терзийски. Неговото умение да разказва с хумор, с сатира, да пародира. Има много забавни истории, които спокойно могат да се нарекат и фейлетони, примерно разказите за омнибусите в Филаделфия или наемните карети и такситата по това време. Скетчове. И те са представени с манталитета, с атмосферата на градския живот в града. Действително е много забавно четиво и си струва свещите, както казвам. Препоръчваме дневника на Джулиас Родман на всеки от нашите зрители, който обича хубавата литература. Благодаря ви за този разговор. Беше истинско удоволствие. И аз благодаря за тази възможност. За мен. Сега отиваме към Лудвиг ван Бетовен през погледа на абсолютно големият Рей Букурещлиев. Александра Гюзелева е на своето място, за да ни разкаже повече заедно с Анжела Тошева. Да, Дими, и ще си говорим с Анжела Тошева, която е известна пианистка, преподавателка, но и издателка, а и редакторка на книгата, която излиза сега. Нека да кажем, благодаря, че ни приехте тук в вашето уютно студио. Радвам се, че сте тук. Нека да кажем, вие познавате не само творчеството, но и живота на Андрей Букурещлиев много добре. Нека да припомним на нашите зрители. Той започва като пианист, след това става композитор, а и писател. Жизнен път го отвежда в Франция. Андрей Букурещлиев е един от талантливите български млади пианисти от времето преди 44-та година. Той е роден 24-та година и е един така известен род, това е неговата всъщност фамилия. Той е внук на Любомир Милетич. Неговата майка е голямата известна българска литераторка Маня или Мая Букурещлиева, учителката на Блага Димитрова или на много други наши известни след това поколение и по време на така 50-те години писатели и литератори, една от най-известните преподавателки по литература. Това не е случайно го казвам, тъй като връзката с литературата. Букурещлиев има изключително така генетично заложена връзка с езика, с неговата тайна, независимо кой е той, френския и българския при него явно, че
нямат граница, независимо, че когато той, единственият път, в който той дойде в България през 94-та година, неговият, 93-та, извинявайте, неговият български беше перфектен. Тоест няма заваляне, няма забравяне. Винаги е така с емигрантите от едно по-старо поколение. Но как стана така, че вие започнахте така, да издавате? 2007 година вдовицата на Андрей Букурашлиев търсеше кой да издаде тези книги на български, тъй като те са известни във Франция от 56-та година, когато за първи път е издадена книгата «Шуман». Ето тази, на френски, разбира се. Издателството е Галимар и това, което той прави тогава като един много голям пробив в Франция с стила си на един музикант, който говори за музика, го отвежда и към следващата книга, 56-та, значи към 63-та година, когато в същото издателство прави книгата Бетовен, т.е. първата от тези, които тук са две в това, което всъщност издадохме току-що. Те са писани с голямо разстояние в годините. Да, така. Значи 63-та година е втората му книга. И така започва едно много голямо пътешествие на Андрей Букурашлиев в неговите интереси, а именно интересите на композиторите, клавирните композитори. Той е бил един изключителен пианист. Второто общобългарско състезание, както казах, е една много висока така сцена, подиум в онези времена след 44-та година. Което и той печели. Той печели и създава една така много голяма... искат наистина да направят от него човека на България. Кариерата да му бъде така разпространена. И по този начин заминава за Франция. Не. Неговата учителка Панка Пелишек успява да убеди тогавашния министър да не го изпращат в Москва, а в Париж, където той всъщност остава. В Париж му помага Ромен Гари, който е помогнал на не един интелектуалец по тези времена, когато изчезват хора от София и така. Тази тема сега не искам, нека някой друг да я така подхване, тъй като аз съм особено чувствителна към нея. Аз не искам да ви прекъсвам по тази тема, но няма да ни остане много време да поговорим още. И фактически това е книгата, която искаме да представим, Бетовен, тъй като сме обсебени, Orange Factory издателството, от идеята Passeur de Memoir, т.е. предаващи паметта на следващите. Книгата, която представяме, се състои от две всъщност книги в един том. Втората книга се казва «Есе за Бетовен». Тя е писана 91-а година и тъй като амбицията е да се представят всичките му написани произведения за Бетовен, тъй като това е една много основна тема за него, в която той показва като че ли най-голямата си сила. Говорим за Андрей Букурашлиев. Той дори има и собствена композиция, наречена «Омбра», «Сенки», посветена е на Бетовен. И в този смисъл тази книга показва нещо много в същото време и актуално, и модерно за българската тук така бетовенияна, ако така може да се каже, защото винаги има нужда от един такъв не музиковецки, така в неговия по-схоластичен смисъл, прочит характер и с една дума Бетовен е най-модерният композитор. Да издавате тези книги е мисия. Редакцията ви отнела 6 години, трудно се превежда музикалната терминология. Но в оставащото ни съвсем кратко време за разговор, историята на тази икона, да завършим с нея. Неговата майка не е била допускана 15 години да го види след заминаването му в Париж. И когато 2016 година присъствах на едно награждаване от Андре Букурашлиев фондация, която ме награди за тези усилия тук. Неговата племенница ми подари една икона, която всъщност е пазила майка му, когато тя е заминавала с влака за Франция. И тази икона, племенницата на неговата съпруга, ми каза, че от 11 или 12 век и аз я пазя тук, като
една моя си светиня. Много вълнуваща история. Да. Много ви благодаря. Дими, още много истории могат после, да бъдат разказани от Анжела Тошева. Спираме до тук. Ето това е, което препоръчваме на всички, които се интересуват и вълнуват. Благодаря ти, Шани. Аз съм един от тях. Следват няколко акцента от Културния фиш за днес. Днес ви предлагаме да завършите работния си ден с театър. Тази вечер може да гледате спектакъла «Козата или коя е Силвия» на сцената на Народния театър Иван Вазов. Пиесата е създадена по текст на Едуард Олби и е под режисурата на Явор Гърдев. Какво се случва, когато имаш чудесно семейство, добро образование и успешна кариера, но един ден се влюбиш неправдоподобно в съвсем нов човек? Това преживява главният герой в спектакъла, 50-годишен архитект, който има всичко и е на път да го изгуби. Изследвайки тази безумна ситуация, пиесата се занимава както с трагедията на различния човек, така и с трагедията на нормалните, които все още го обичат, но вече не могат да понесат неговото присъствие сред тях. Началото е в 19 часа. Искаш ли да видиш звяр? А в Театър София може да гледате постановката «Кашонът» под режисурата на Калин Ангелов. Решен в духа на импровизацията, спектакълът е своеобразен микс от чувства и действия. Формата е изградена изцяло на музикален принцип, структурирана по логиката на джаз-импровизациите. А основният въпрос, който търси своя отговор спектакъла е: наистина ли трябва да успяваме да се справим всичко и то на всяка цена? Началото е в 19 часа. В театрална работилница Сфомато тази вечер ви очаква спектакълът «Синята брада» – брак без приказка под режисурата на Василена Радева. Бракът със синята брада е приказен образ на често срещана житейска ситуация, която във същността си е един екзистенциален избор – да се откъснем от своята интуитивна природа и дори да спрем да се развиваме. Кой от нас не е правил компромис, самоубеждавайки се, че брадата всъщност не е чак толкова синя? Но идва момент, когато отваряме вратичката на килера и откриваме своите умъртвени стремежи. Авторският спектакъл е посветен на жените, които държат в ръцете си ключе, а то не спира да кърви и да крещи, че нещо не е наред. Началото на спектакъла е в 19 часа. В Култура БГ остава да видите. Спомен за Цветан Марангозов. Котешка джаз симфония или любовните пристрастия на Христо Йоцов. Останете с нас. Да, наистина следващата ни тема е спомен за Цветан Марангозов, който ни напусна съвсем наскоро. И чак сега стигаме до тази всъщност изключително светла, изключително интересна фигура с най-различни проявления и съдба достойна и за сюжетите на Едгар Алън По. Някакси, който правим пряка връзка, господин Тимов. Абсолютно е така. Едно от нещата, които сме си мислили ние, литературните, културните историци, е, че много български писатели, музиканти, художници и така нататък просто нямат достатъчно вълнуваща съдба, за да се превърнат в големи наистина фигури. Тоест, имат творчество, но нямат съдба. А в случая с Марангозов, удивителна съдба и удивително творчество съчетани в едно. И същевременно, не само дълги години емиграция, трябва на практика 4 десетилетия в Германия, но също така и отказ от това да участва активно в българския обществен живот след някъде 92-3 година. Тоест, след първите години при завръщането си. Той дава много интервюта, опитва се по някакъв начин да участва. Много твори също на местна почва. След това той продължи да твори. Да. Аз като редактор в Литературен вестник съм публикувал в мои броеве на вестника негови поеми през 2009, 10, 11, 12, 13 година. Веднъж годишно той ми даваше една голяма мемуарна поема. Поема, в която ставаше дума за неговото преживяване или това, което той наричаше да предизвикаме, да повърнем миналото си. Образът не е много красив, но той това искаше да направим. Някак си, ако успеем, разбира се, кой успя?
кой от българските интелектуалци от това време, времето между 45-та и 90-та година активно живели, осъществявали се като личности, е успял, така да се каже, наистина да повърне миналото си. Но той се опитваше. Така че той до последно пишеше, но някъде след 93-та-4-та отказваше да участва в български обществен живот и това също допринесе по някакъв начин за него да не се говори в последните години. Значи 40 години не се говори по една причина, след това още 25 години не се говори по друга вече заради самия. Ема, например, гъбата пък си играеше много, имаше много трансформации в пространството. Например... Да, но това беше главно през 90-те, когато беше тази пиеса на Марангозов, беше поставена и в Париж, т.е. извън България, печелеше награди. В България Стоян Алексиев направи изключителен моноспектакъл. Тя и в момента може да се гледа в изпълнение на самия Марангозов. Да, има го записано. Има запис, да. Едно от нещата, които той правеше през тези години на отсъствие от публичната сцена, последните 10-20 години, беше, че той се занимаваше своя архив. Архива му е гигантски. Значи, все пак да припомня, и да съобщя на тези зрители, които нямат представа, че Цветан Марангозов, който в България е известен преди всичко като поет, изключителен поет и автор на романа Безразличния, всъщност има още няколко лица и те са съвсем неочаквани, може би, за някои хора. Лицето му на режисьор може би е познато, макар и не в пълнота. Обаче той междувременно автор на филмова музика и не само на филмова, но експериментална андерграунд сцената, немския електронен авангард от края на 60-те от 70-те години. Същевременно на авангардната сцена има контакти с Йозеф Бойс и с други творци, които по-скоро смятаме за художници. Заедно с това той е и актьор в някои филми. И всъщност, ако той не е нещо в Германия, там именно не е поет. Разказвал ми е, а може би и в интервюта го е казвал, че е имал неведнъж възможност, бил е поканван от директорите на големи немски издателства и немскоязични, швейцарски, австрийски, да даде поезия, а той винаги им е казвал: аз в Германия съм кинаджията, не искам да смесвам образите си. Ще бъда поет за българите. Господин Донев, каква фигура, какво е това усещане за свобода? Защото, нали, ние не можем всичко да вземем от неговата съдба, но той твърде млад се опитва да избяга. Това е един човек, който е роден свободен, който защитава правото си да бъде свободен и достоен. Това е такъв урок в днешните ни пречупено гръбначни времена. Невъзможен урок, защото аз не съм толкова сигурен дали трябва да го възприемаме като български интелектуалец. И той е европейски интелектуалец. Той е много над граничните ни така взирания. Той има една прочута формулировка, че присъства чрез отсъствие. По същия начин, както присъства в българското кино чрез отсъствието си, по същия начин присъства и в германската литература чрез отсъствието си на писател и на автор. И това е така много целенасочен избор. Той няма шанс да се реализира в нашето филмово съзнание и филмово общество и заради дистанцията на времето. Ако трябва да така чисто хронологически да съпоставим, филмите, които прави през 60-те години, са по-близо до киното на 20-те години, отколкото до съвременното кино. Ако изключим телевизионните му проекти, разбира се. Това вече е нещо, което той е правил повече, за да се издържа, отколкото заради някаква истинска така творческа реализация. Правил го е с удоволствие, със сигурност, за да продължи толкова дълго. Той там дълго. И игра, и и музика, но, музика и... Онова, което признава като истинско свой принос в киното и в германската филмова култура, това все повече се осъзнава именно с годините, че тази група, към която той принадлежи в края на средата и края на 60-те години в Мюнхен, тя е уникално явление, което не намира, за съжаление, продължение по-късно. И заради епохата, и заради времето. Това са хора, които се забавляват ежедневно с правенето на филми. Те нямат някакви големи естетически концепции, желания да променят езика на киното, желание да провеждат чрез филмите някакви големи интелектуални идеи. Но това са хора, които живеят, дишат, ежедневно се занимават с кино.
една позиция, която може би чак през последното десетилетие, през последните две десетилетия с активното навлизане на видеото и присъствието на видеото в интернет, все повече млади хора започнаха да практикуват подобен род филмово творчество. Така че това е една... Тя все още не е призната от нашата официална филмова култура, но мисля, че това предстои именно заради широкото присъствие. И това е и мястото на Марангозов в германската филмова култура от това време. Връзката с Бойс е по линия на заниманията на Марангозов, защото следващия етап, след като по главно комерциални причини, осъзнаването, че публиката се е променила, няма контекст за техните така младежки, анархистични занимания с кино, той скача просто в другата крайност и връзката му и с електронната музика е по линия на заниманията му с видеоарт. Това е и прехода към контакта, общуването с Бойс. Той прави един нещо като документален филм. То е огромно нещо. То е направо... Да, и видео изкуството му също е съхранено. Почти 3 часа. Да. Да, в музей в Кьон ми се струва, Людвиг Форум. Така че необозримо е. Аз трябва да си призная, че моят контакт е много кратък и в един много късен период. Толкова кратък, че е в рамките на една вечер. Но и преди това, и след това, и сега, по повод на тази неочаквана новина за това, че си отишъл, още повече човек изпитва някакво чувство за вина, че не намерихме време по-рано да потърсим начин да го ситуираме в съвременната и култура, и филмово знание въобще за това какво може българският дух да изрази чрез филмови образи. В рамките на анекдота можем да кажем само, че той е бил за кратко доли член на Българския съюз на филмовите дейци по настояване, специално настояване на Рангел Вълчанов, с ясното съзнание, че няма никакъв контакт и никаква възможност за общуване с тази среда. Точно така е. Господин Евтимов, той, между другото, както е, когато се върна, беше чест гости в нашия дом. И аз също имам лични впечатления, слава Богу, извън тази литературно-кинаджийска среда, ореол, който той има не без основания. И това наистина беше един човек абсолютно свободен, аз наистина се връщам това. Той беше неприсъщ на комунистическия режим, който не разбираше пък хора като него, които не са доволни от това, че имат какво да папкат и да слушкат и да си лягат рано. Не беше присъщи на посткомунистически режим, когато посредствеността тотално ни изтри мозъчните клетки. Неговия неконформизъм искам да го штрихирам с 3 примера. Единият пример е този, че след 90-та година той другаруваше и също е и враждувал с Любомир Левчев, един от своите съученици. Той е съученик и на Левчев, и на Константин Павлов в някакви периоди. Което не беше приемливо, така да се каже, за десните, тези, които се изживяха като десни. Нещо повече, той почина, неговата смърт е в село Полковник Серафимово, където си купува къща заради Левчев. Той го е навил да си купи къща там. Това е неконформистко. Ти да поддържаш връзки с Левчев, ясно каква фигура. Злодея. По същия начин, като кинаджа през 60-те с тези филми, значи той казва, аз не правя кино, правя филми. Гледаеми филми. Всъщност, в една епоха, в която френската нова вълна доминира, но не само френската, в която се правят наистина философски филми, авангардно кино, той прави гледаеми филми, подобно на други свои колеги в Германия. Така си мисли. И действително тези филми са много гледаеми. Нещо, което на български според мен може да бъде преведено като морков и тояга, цукерброд, онпайче, козунак и камшик. И камшик. Но така или иначе, камшик е по-хубаво заглавие. Но така или иначе е филм, в който става дума за един обирджия на бижутерийни магазини, който ги обира за да подарява скъпоценностите на съпругата на фабрикант. И тя е абсолютно впечатлена от това, че е един престъпник. Значи това е една... Какво е този филм? Една шега с благородния престъпник, с неговия ореол, с неговата абсолютна харизма пред нежния пол и така нататък. Това е
шега с това, разбира се, този филм. Да, аз съм за... ние имаме много превратна представа за френската нова вълна, за американското независимо кино. Те тръгват като филми, направени за забавление. Забавление и на хората, и на авторите. Едва в късния период на кариерата си, покрай така крайните политически увлечения на Годар, той стига до този свръхинтелектуализъм, който днес в момента се прожектира повече в галерии, да, отколкото в кина, киносалони. Много ви докато благодаря. Ранния период е изключително публичен, площаден, простонароден. Експериментален. И трябва да направим нещо, отново да гледаме филмите някъде на куп на Марингозов. За първи и последен път те бяха прожектирани през 2016 година в Гьоте институт. Това бяха само късометражните филми. И там бяха само късометражните. Но дори един само от тях е достатъчно да впечатли българската аудитория, ако бъде пуснат. С достатъчно обяснение все пак, защото рецепцията е нещо, което се променя. Ние не можем да гледаме тези филми днес с очите, с които са гледани тогава и с нагласа, с която са направени. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. Продължаваме напред, защото през януари се навършват 100 години от рождението на швейцарския драматург, белетрист, поет и есеист Фридрих Дюренмат. Ние, разбира се, имаме какво да кажем по темата. Махайте сърце! Не видите, прекаленият възторг е неуместен. Тук трябва задушевност. Почти ридание към завърналото се бащиния дом, дете! Това в своята същност е комедия. Това е метод да се надсмеем над собствените си минуси, собствената си заблуда. Много е важно това, че стремежа не е да съдим. Ние не искаме да съдим никого. Това е по-скоро повод да погледнем малко по-отгоре на самите себе си и над собствените си низости. Ние се занимаваме с това, което в текста съществува, това е, нали, основният проблем с корупцията, който в текста, нали, се разглежда не толкова като проблем на власт имащите, а по-скоро като проблем на обществото. Една корупция, която е заразна и по повод това, дори в този град Гюлен стигат до убийство. Парите като бог, парите като основна ценност и като единствена причина за уважение. Парите издигнати в култ. Виждам пред сърцето с твоето и моето име на него. О, толкова хубаво! Да. Отдавна не съм била в гората. Отдавна не съм стъпла. Основното, което ние искахме да засегнем, не беше точно прекомерната употреба на пластмаса. По-скоро това е нещо, в което ние така и така живеем и така и така виждаме. И това е и град Гюлен. И това, което виждаме в случая в постановката, е тези костюми, които имаме в началото, които са част от тази среда и от жителите й. И постепенно как те се променят, но се променят техните костюми, не те самите. И това си личи и създава един такъв дисбаланс между поведението и костюма на персонажа. Няма да ви заставя! Котето ли? Същата хлопна ръчица. Нашият опит с артистите и аз и с сценографията е да докараме нещата до крайност. Да може да се достигнем до тази деформация. Защото, нали, гротеската е деформация и тя може да бъде външна, но и вътрешна. Нали, това издигането на парите в култ, това е една деформация в мисленето, която няма как да не се изрази и в костюм, и в присъствие, и в начин на игра. Абсолютно. Прословут Зидар построил една от най-посещаваните сгради в цял Гюлен, а именно градската туалетна. Сграда така посещавана, както в миналото, така и в настоящето, а дай Боже и в незримото бъдеще. Сега се връщаме към Варна, където студът отстъпва пред една гореща музикална премиера. Котешка джаз симфония ще представи известният наш музикант и композитор Христо Йоцов първо пред публиката край морето. Повече ще научим от Ива Георгиев, която вече е в сградата на драматичния театър, както ви показахме и преди малко.
Здравейте, да, вече съм на сцена Ротонда в сградата на драматичния театър Стоян Бъчваров. Тук тече сериозна работа, подготвят се няколко спектакъла, а само след няколко часа и музикантите от Държавната опера ще започнат репетиции за Котешката джаз симфония или Котешки джаз симфоничен проект. Неговият създател е вече тук при нас, господин Христо Йоцов. Здравейте. Здравейте. Да ви попитам първо, с какво така ви привлякохме и имаме тази голяма чест, наистина, премиерата на тази симфонична програма да бъде тъкмо във Варна? Това не е случайно. Като се замисля, доста от моите проекти видяха за първи път публика тук на Варненска сцена. И всички тези неща са в едно вече дългогодишно сътрудничество с майстро Ганчо Ганчев, с който сме вече и приятели, и създатели на много проекти, като се започне от концерта за пиано, който преди години тук му беше премиерът, след това концерт за барабан и оркестър, който написах, който също с премиерата му беше във Варна. След това майстро Ганчев ме покани да напиша музика за мюзикъла Сън в лятна нощ по пиеста на Шекспир, което, мисля, стана едно великолепно представление, което още е на сцената на театъра. Така че с Варна ме свързват много неща. Това миналото лято направих също така един премиерен концерт с All Star Big Band. Зрителите всъщност ще могат да видят откъси от него. Добре, сега казахме в началото на предаването, че този проект е едно продължение на предишните албуми Jazz Cats 1 и 2. Как решихте да тръгнете в тази посока, да го надградите за симфоничен оркестър? Точно така. Този проект възникна в втората половина на 17-та година и повод за това беше появата на един великолепен испански саксофонист от Барселона, Арнау Гарофе Фарас. Аз реших веднага, че трябва да направя нещо с него. Този проект се разви. От една клубна формация се превърна вече в сериозна идея. Има вече два албума. И съвсем естествено, понеже аз съм и на двата бряга, ама не в онзи смисъл, и в джазовата музика, и в класическата музика, имам вече доста натрупан опит. Така че реших, че проектът е дозрял след два албума и 4 години активна дейност и на българска и на чужда сцена, да го свържа с симфоничния оркестър, да го обогата. Чуват ли почитателите на джаза и нови парчета? Да, сега всички започнаха да казват Котешка симфония, което е много мило. На мен ми е приятно, защото аз имам котка и изобщо цялата идея е много любопитна. Между другото, котки означава майстори в джазовата музика. Има включени парчета и от първия, и от втория. Има и някои, които са съвсем нови и ще излезат в предстоящия третия албум. Момчетата, с които свира през всичките тези години, са споменатия Арнао от Барселона, саксофон, Любо Цанев, великолепен пианист и композитор, басист, с който отдавна работа Димитър Каранфилов, и моя милост. Сега искам изключително много да благодаря на Варненската опера, че прегърна идеята да направим заедно тази премиера, специално на госпожа Даниела Димова, на Ганчо Ганчев, и също така искам да подчертая, че този проект се осъществява с финансовата подкрепа на Министерството на културата. И само отваряме една скоба. През миналата година Министерството на културата отвори много програми за музиканти, така че това до известна степен, до голяма степен компенсира бедственото положение в бранша, в което изпаднахме. Така че утре се надявам, сряда, това да бъде един празник и за нас, и за публиката. Мисля, че има последни билети в ивенти ми на Касата на операта и съм нетърпелив. И ние сме нетърпеливи. Щастливи сме, че наистина след няколко така отменения утре вечер на Варненска сцена ще бъде световната премиера на Котешкия джаз проект или Котешка джаз симфония. Това е за сега от тук.
Благодаря ти, Ива. Наистина сте щастливи с такава премиера. Чакаме и ние тук в София да чуем таланта на прекрасния, прекрасен Христо Йоцов. Но имаме и утешителни награди, тъй като след като на 4 януари галериите официално отново приемат посетители, в момента продължават да се откриват изложби, които до сега нямаше как да бъдат видени. В галерия Интро, в този ред на мисли, можете да разгледате изложбата с абстрактна живопис на Александър Балкански. Препоръчвам най-откровено. Александър Балкански е трето поколение художник. Завършил е художествената гимназия, а след това учи графика при професор Чуклев в Националната академия. Заедно с колегите и приятели Евгений Йонов и Кирил Якимов правят няколко изложби през годините, наричайки се шеговито тримата тенори. Настоящата експозиция «Пейзажи» е четвъртата самостоятелна за Александър Балкански. Къде видяхте тези пейзажи или те са изцяло плод на въображението? Не, тези повечето пейзажи са от Конилската планина, защото сега съм живея там. Та пандемична обстановка, трагична, и са, повечето са от Конилската планина, край Радомир. Толкова ли цветове и различни има на това място? И тук вече повечето са на въображение, по-скоро композиционно съм ги направил така работата, иначе цвета си е моя колорит, който се опитвам да създам. Трудна е работата с цвят, цвета... Не, из... удоволствие бих казал, не, в никакъв случай трудно. Какво е за вас рисуването? Пак, удоволствие и начин на живот. Галериите отвориха врати наскоро от 4 януари. В момента каква тази изложба посвещавате на кого и на каква публика? На моите приятели, разбира се, и на моята публика, но това с тези галерии, въобще тези неща е ужасно за мен, защото всичките мои колеги, също така актьори, всички ужасни времена са просто и трябва да има някакво настроение да се гледа весело, защото иначе не става нищо. И всяка една картина най-вече е зависи от моето настроение. И авторите, общо заето аз специално, си разрешавам някакви първо композиционни проблеми и от друга страна и целият моят начин на изразяване. Не ми е присъщо да говоря за картини, предпочитам да ги покажа. Изложбата е в столичната галерия Интро. Пандемията от коронавирус не подмина и световната музикална индустрия. Церемонията по връчването на наградите Грами претърпя промяна и се отлага за месец март тази година, евентуално. Вижте повече. Наградите Грами, присъждани ежегодно от Националната академия за звукозапис на Съединените щати за изключителни постижения в музикалната индустрия, тази година се отменят заради продължаващата пандемия от коронавирус и увеличаващите се заразени в Америка. Церемонията трябваше да се проведе на 31 януари, но към момента е насрочена за 14 март. Настоящата ситуация в Лос-Анджелис, където ще се проведе церемонията, се влошава. Болниците са препълнени, а интензивните отделения достигат максималния си капацитет и не могат да окажат помощ на нуждащите се. Местните власти са препоръчали церемонията да бъде отложена, а от музикалната индустрия веднага са дали съгласието си. Списъкът с номинирани беше обявен през ноември 2020 година и предизвика вълна от недоволство. Академията публично изказа благодарността си към всички талантливи артисти, екипа и таз годишните номинирани за разбирането, търпението и желанието да работят заедно, докато преминат нелеките за всички ни времена. Месеци наред екипът, който стои зад наградите, се бори с възникналите осложнения, свързани с организирането на голямо шоу от този ранг, което обикновено има аудитория от над 18 000 души. Надяваме се, че церемонията ще се състои по план през месец март, защото шоуто трябва да продължи. Това беше всичко от нас за днес. Ако сте пропуснали нещо, можете да видите цялото ни предаване или части от него на сайта на Българската национална телевизия bnt.bg или в страницата ни във Facebook. Гледайте ни отново утре. Започваме в 11. Предстоят ви в момента новините на Българската национална телевизия.